Русе е един от най-старите български градове. Разположен на десния бряг на река Дунав, и днес градът дължи своето икономическо развитие на благоприятното географско разположение. По данни от 2013 година, населението на града е малко под 150 000 души. Независимо от сложните демографски проблеми на страната, Русе остава един от най-важните икономически центрове на България със своята индустриална, транспортна и енергийна инфраструктура. Община Русе се захранва с електроенергия от една по-голяма подстанция – 220 на 110 на 10 кВ и 5 по-малки подстанции. Фирма ВИК снабдява града с вода от 271 източника със средногодишен дебит близо 5000 литра в секунда. През последните години община Русе привлича значителни европейски средства чрез различни международни програми. Една добра практика е проектът БЕКА. От българска страна в него партнират Община Русе, Общинска енергийна агенция Русе и Русенският университет Ангел Кънчев. В университета се обучават около 10 000 студенти. Най-голям е факултетът по електротехника, електроника и автоматика. Техническата реализация на проекта БЕКА е дело на високо квалифицирани специалисти от компаниите Аква Ер ООД и ЕОН България. Университетски екип реализира менеджмента на пилотната инсталация. Нов проект в Русе пести средства на обитателите на един цял жилищен блок. БЕКА е мащабна международна инициатива на 18 участници от 7 държави. Фокусът е да се предоставят електронни услуги на населението в областта на потреблението на енергийни ресурси. Целта – хората да плащат по-малки сметки за най-голямото енергийно перо на едно домакинство – ток и вода. Този проект е поредица от проекти, изпълнявани у нас. Аз поне знам за два подобни проекта със сходна проблематика и е в съответствие с програмата на Европейския съюз за използване на информационна и компютърна техника за пестене на енергия. Нашия като че ли е малко по-мащабен. Тук става дума за това, че в един жилищен блок на Русенски квартал са монтирани електронни водомери и електромери в целия блок, в двата входа. И по този начин услугата, която ние предоставяме, се отнася всъщност за всички живущи в този блок. Основната цел на проекта е да се постигне икономия на електрическа енергия и на вода, разбира се. Всички знаят, че това са двата най-важни въпроса на съвременния свят, чрез получаване на информираност за разхода на тези два много важни елемента от живота на човека. Тази цел се постига, като са монтирани електронни водомери и електронни електромери във всяко жилище. Разработен е специален софтуер, който позволява да се обработват през определен интервал от време данните за разход на вода и разход на електрическа енергия, и всеки един от живущите има възможност през интернет да следи този разход на електроенергия и вода. Това означава, че той може да се направи една елементарна сметка, кога харчи повече и защо харчи повече, кога може да намали, разбира се, в рамките на някакви разумни обеми разхода на вода и разхода на електричество и съответно колко трябва да плати за тях. Тоест, това е едно своеобразно портфолио, енергийно портфолио на съответният дом. Но може би и друго е нещо важно да отбележа, че всъщност те не само получават информация за тези разходи на електроенергия и вода в времето, в текущо, в реално време, но екипа, който работи по този проект, всъщност провежда периодични срещи с живущите и на тези срещи ние даваме съвети как да пестят електроенергия, как да пестят разхода на вода. Освен това, от какви съображения трябва да се ръководят, когато избират нова електрифицирана техника и други. Тоест, стремим се да правим едно своеобразно обучение на живущите, защото в тази проблематика наистина чак толкова много хората не са компетентни. Какъв е прекият ефект от реализацията на дейностите по проекта БЕКА и колко хора в Русе се ползват от него? Общия брой на инсталираните на апартаменти, в които правим този монтаж, е 50. Освен това, ние сме монтирали подобни устройства и в
така да кажа, за общата част, да речем общи водомери и общи електромери, и това позволява, това позволява пък да се види как може да се намали тази част от енергията и водата. Защото, да речем, ако вие като лице се стремите да пестите вода в вашето жилище, ако примерно разходът е голям в общата част, представете си, че общия екран на водомер, искам да кажа, непрекъснато изпуска вода или пък някакви други такива разходи има, ефектът е много малък. Тоест, наистина става дума за едно управление на тези два енергийни разходи в целия блок. Наистина в този проект има специална част, специална задача, нарича се работен пакет, в който трябва да направим един анализ на разходи и печалби. Има разработен специален софтуер от колегите. На този етап тази задача не е приключена и това ще бъде може би една от най-трудните задачи, защото в много голяма степен това зависи от самите живущи, от тяхното ниво на образование, на квалификация, от финансовите им възможности и от много други фактори. Но при всички случаи един ориентировачен анализ би могъл да се направи и според мен, ако всичко е нормално, ако всичко сме направили както трябва и ако нашите партньори и преживущите в блока умело използват тази техника, която ние сме им предоставили, вероятно става дума за едно намаление до 10-15% от консумацията на вода и жилищна енергия. Но отново повтарям, това зависи от много други фактори. Ние събираме информация за тях, ще ги вложим в този модел, за да се опитаме да изчислим какво в крайна сметка се получава след въвеждане на тази система. Какво следва от тук нататък за участниците в проекта БЕКА? И доколко местната общност, пък и местната власт, може да оценят ефекта от постигнатото? Тази система беше въведена в края на 2012 година поетапно, защото вие разбирате, че е много трудно в един същ ден да се монтират всички устройства. Хората работят, няма ги, отсъстват, все пак не трябва да влезем в домите на тези хора и тя работи вече повече от 7-8 месеца. Това, което трябва да направим е да се опитаме да приключим към края на годината с всички тази база от данни, да я анализираме, за да може да направим обосновани изводи за това колко ефективна е тя. Тоест, в момента това, което е предстояща задача, е именно този анализ, за който ви казах да направим. И другата група дейност е свързана с разпространение и популяризиране на това, което сме направили след по-голяма част от нашето общество. Аз си мисля, че ще бъде много полезно, ако запознаем и ръководство на общината с тези резултати, защото в крайна сметка става дума за жилищен блок, който се стопанисва от тях. Пропуснах да отбележа, че този проект изцяло е ориентиран към тази категория социални домове, ги наричат в Европа. Не знам у нас как би трябвало да се приведе точно, но става дума за жилищни блокове, които се предоставят на хора за временно ползване. Така че според мен ръководството на нашата община би трябвало да прояви интерес към този проект, защото в крайна сметка става дума за пестене на енергия на един голям обект, какъвто е този жилищен блок. И може би, за да не бъде упрекнат в някакъв своеобразен сепаратизъм, да отбележа и това, че в този проект, който се изпълнява от 7 страни, значи такива, в 7 такива страни се прави такъв пилотен център, повече от 18 организации участват в неговото изпълнение. От България са 3 организации, община Руси, затова споменах, че ще запознаем ръководството на общината, Общинска енергийна агенция и всъщност най-големият партньор, това е Русенски университет Ангел Кънчев. Същността на проекта БЕКА е в изграждане на система от електронни електромери и водомери, така наречените смарт-устройства, в жилищен блок 50 на русенския квартал Дружба 3. Този блок е общинска собственост. Апартаментите се предоставят на граждани, които нямат възможност да се здобият със собствено жилище. Блокът е изграждан преди десетилетия, когато на енергийната ефективност не се е обръщало достатъчно внимание. В блока няма централно топлоснабдяване. Основни консуматори на електроенергия са отоплението, бойлерите за топла вода, разбира се и осветлението и домашната техника. Във всички апартаменти са монтирани електронни водомери и електромери. Това дава възможност на наймателите да следят в реално време консумацията на вода и електроенергия. За целта група софтуерни инженери от университета създава подходящ софтуер, който лесно се усвоява от потребителите. Използвани са модерни апаратни средства на съвременна информационна технология, интелигентни водомери и електромери, система за автоматична регистрация на различни параметри, захранващи устройства, защитна и комуникационна апаратура. Тази система позволява разхода да се следи от отделния консуматор без да напуска жилището си или от компютъра, където и да е.
Системата е изпълнена с водомери и оборудване на немската фирма Sensus, което е гаранция за точно измерване и дълготрайност на системата. Във всеки вход на блок 50 са монтирани главни водомери и електромери. Специални електромери за измерване разхода за общо осветление и за асансьорните уредби. Така специалистите са обхванали общия разход на вода и електроенергия в блока. Изградената система позволява измерване на консумираната вода и електроенергия през определен интервал от време. Данните се предават по интернет за анализ в компютърния център на университета. Университетският екип по проекта провежда периодични срещи с обитателите на блок 50 – потребителите на смарт-системата. По време на срещите се обсъждат различни възможности за оптимизиране на потреблението. Графичното представяне на данните е особено подходящо за анализ на енергийно потребление. В дома на Пенко Мутафов тази операция е лесна и любопитна и за него, и за неговата дъщеря. Хубава е програмата и лесно достъпна. Използвам я, за да може да се контролирам разходите за месеца и това най-вече, когато не съм вкъщи, мога да проверя от друго място дали има проблеми. Обикновено извън града, като се ходи, и може да се получи някаква авария, най-вече течове. За да няма проблем, мога да се провери от разстояние. Въпреки, че не съм учил за компютри, това не беше заложено в учебните програми, както сега всички деца учат, бързо се оправям, с помощта и на дъщерята, защото тя учи в момента това. И хубаво е написано всичко, където се ползват други езици, има преводач компютъра, няма проблеми. Също така е хубаво да контролираме използването на електроенергия и вода с цел опазване околната среда и ако може да се реализира такъв проект в България, на запад има тецови котли, които преработват отпадъците за горени и това също е един природен ресурс, с който е на изчерпване, не само водата. Изпълнението на проекта БЕКА започна в началото на 2011 и приключи в края на 2013 година. Основните моменти от реализацията са представени пред студенти и академична общност, както и на национални и международни конференции. Местните власти също проявяват интерес. Продължава разпространяването на информация за популяризиране на резултатите от използването на проекта БЕКА в публичното пространство. С началото на отоплителния сезон хората стават все по-чувствителни към сметките за вода и топлина. Темата пък е в синхрон с основните дейности за енергийна ефективност през следващия програмен период на ниво Европейски съюз до 2020 година. Екип от представители на Русенския университет Ангел Кънчев и Общинска енергийна агенция представиха основните задачи и постигнатите резултати от проекта БЕКА пред студенти от факултета по електротехника, електроника и автоматика. Професор Никола Михайлов привлече вниманието им към особеностите при изграждане на информационно-измервателна система в жилищен блок 50 на русенския квартал Дружба 3. Съвременна комуникационна технология следи в реално време разхода на електроенергия и вода в жилищата. През интернет хората могат на практика да управляват енергийното портфолио на своя дом. Събраната информация се предава в изчислителен център на Русенския университет за анализ. Електронните услуги по проекта БЕКА са интересни за студентите. Като бъдещи инженери по компютърни и комуникационни технологии, те могат успешно да внедряват и популяризират такива системи. Проектът БЕКА има още един реален потенциал. Например, в студентските общежития. Много потребители на ток и вода съвременни хора, които ползват интернет без проблем, тези предпоставки гарантират успешно развитие на услугите за интелигентно управление на личните разходи за енергийно потребление.
Русенският университет домакинства на 25 септември Дунавски граждански обществен форум. Проектът БЕКА беше представен пред високите гости на международното събитие. In Ruse bin ich heute als Sprecherin. Тук съм,